Така, Сашо подарява на Теги. И какво му казва? Да си жив и здрав. Весели, щастливи, коледни празници. Какво подаряваш? Покажи! Искаме да видим какво е това. Пясъчен часовник. Да, много интересно. Чакайте сега да видим. Той път за това. Виж в главата. Дай Васи ножица, моля. Ти сериозно ли? Не. Сега ще видим. Тичаш времето. Не, През което си. доста декорация, нали? За игра, не знаеш. Така. През което си губиш времето. Да засичаш времето. Значи е то много. Чакай сега. Сега, как стои? Така ли ще стои? Само да го вадим от найлона. Няма да го вадим от найлона. Айде, биби се слагат. Така, тези сливци, така. Тук не е тръгнало. Не, то ще тръгне. Да, е тук. Много интересно. Така ли? Как ще стане така? Вижте сега ли от тук? Ще ни го даваш на заем. Тук си говориш, как да си играе. Абе, Сашо, вие двамата и ти и аз много сръчни. Едно към едно. Една от идея, дето ми я подари, ми я развали още като ми я даде. Не ми свети. Така. Ами да, тя светеща. Нали видяхте? Светеща. Отдолу. Сега. Добре, Сашо, браво. Оригинален брой. Гери подарява. На Герито. Герито да заповяда веднага. Подарък. На Герито. За да може да даде на който има. Така. Яви. Какво подаряваш ти на Герито? Ами... О, да. Да. Добе! Не, добе, бе, да, се казва. Добе, калямо. Добе. Къде? Добе! Така, чудесен. Това е кокос. Браво. Гери ще го видиш цялата година на кокос. Шабуни на кокос. Байната. Шабуни на кокос в байната. Взимай часовника, че благовестно първи крой. Байната. На ангел. Кой има да ангел? Малък да Има шоколад. Я да видим голям дядо Коледа и шоколад. Той го е сял. Така. Ай, бутушче. Бутушче. Така. Ей, като Как се казва това? Кристи, заповядай, мила. Така, какво подаряваш ти на тази наша дама? Парфюм. Така. Така. Кристи, дай да видим кои са е решил ангел да чуде. Аз карантин ще той... О, добре. Криси подарява на мене. Така, First Love. Първа любов. Любов. ОМГ. WTF. Здрасти, Стела. Не само лакомник на любовчия. Може да й пожелае да срещне Любов. Не, че той първо. Вие какви сте? На нас,
Картичка задължително. Така. Много е готино. Защо се притесняваше, че няма да играеш? Какво пишеш? Ще да пази, всеки си има по един начин. Така. Всеки има мене. Всеки си има по един начин. Да му дава, да винаги го пази неговия. Че баща ми е спасен. Аз се пазя. Защо дарявам на баща ти? Георги, Георги, дето щеше да купува. Така, Георги, жив и здрав. Да си го ядеш там в шкафа, той те с Николай щяха да купуват. Сега да видим тази топка колко ще изтрае. Така. Светле, заповядай. Сега снимам. Много е готино, бе. Гоше. Да. Той ще види, той ще мога да видя. Светле. Пудел! Има пудел на... А, не, това не е пудел. Светлещо. И сега ще си... И то си променя. Много са красиви. Има и... Много е готино. Вижте, картичката. Много красиво. Много е сладко. От сърце желая за напред здраве, щастие и късмет от Кристияна Рашкова за медиа. Това е много сладко. Така. Сиса! О, боже мой, много е готино. За сладничката е много сладко. Това също е много готино. Так му нещо трябваше да си украса с стаята. А, душ гел или душ крем. Това са олечи ли са? Душ гел с... Добре, тя коли да. Окей. Нека гела те пази. Омага. Петьо, каква красива турбичка, има съдържание. Моите е толкова, моите не са. Така. Светещо. Може той е такова, няма смисъл сега да се повади. Същото ли? Да, сега обаче е Светещо. Така, Може ли само да се приближи? Печо! вътре я да е били. Печо! Здрасти, маме! Така, няма да четем, само не, тя е запечатана. Огромен е. Огромен е. Да видят как госпожата роби на всички подаръци. Оставете нещо! Зои, заповядай. Кой искаш? Знаехте ли кой е това нещо да попадна в Фейсбук? Не. Няма, спокойно. Само в... Няма. Може. Спокойно. Чакай, Стела сега. За спомен. Ушани! Така, Надежда, къде се снимай ги двамата? Ами снимам ги просто вас така, че не вижда от мене. Много готини. Ама гъ. Гочета. Така, браво, Петя. Сете подходящо. Така. На Костов. Костов. Здрасти, Гери. Костов. Какво му подаряваш? Той ще си ги види. Виж си ги, да кажи ми всяки. Казвай. Чудесно. Това са мъже. Така. Чудесно. Тини. Какво имаме за Тини? Светлината. Лъкни! Чаша. Много е готина. Ей, Роналдо, той ли ти е любимеца?
Тук снимаме с чашка. Ще пиеш сутрешното си Айде, баба да си вода. Ама това е видеоклип. Така. Дайте ми. Добре, кой прави този тъп звук? Ой, не казва за шоколада. Може ли малко? Благодаря, бе. Дай да си берем. Шоколад. Този съм го опитвала. Да. Как? Абе, без папараци. Това е без Да си го ядеш. Омага. О, да. Ножичка ми трябва. Ножичка, веднага ножичка. Това е изненада. Може оставете там, няма да я взема. Кръц. Трябва да господин Кисна чоколад. Кисна чоколад. Ще разваля хубавата опаковка, ама... Ще разделка. Колкото е за това сега. Да, Няма да е по- за разваляне, за късане. За разваляне. Просто е да... Телефон не. Не е телефон, бе. Ръкавички. Без пръсти. И шапка, ми те ще ти отиват за шапката. Те са специални. Оле, да. Така, чудесно. Доволен ли сте? Да, доволен съм. Апо, идваш щастлив. Сега не дейте за какво ти е да го махаш. Би, искам да снимам. Дашка да е... кеш. Подарявам пари, с които ще измеря Сашо от подарък. Аз подарявам на Сашо. Александре? Санде, дай да видим. Някой ден ще стана репортер. Или муха. Шапчи! Я дай да снимам чашка. Саша, да спиш, не е 3 в 1. Да, 3 в едното. Фрапето. Ти шах, можеш ли да играете сега? И аз съм Аз бия дядо ми си. Саша пи ракета. Така. Той Сашо подари. Чашка за ракия. Антони, ти си трети номер. Ангел подари, ти си трети. Излизай. Защото Сашо вече подари. Продължаваме с Антон. Този подарък Ицо много го искаше. Николай, заповядай. Айде, Айде, сега ще ни го това специална схема. Така. Бавно! Ники, Антон, че не хвърля Ицо. Чакай да После така, после разтваря и чаша с Милка, бизика. За Милка, това Милка е ракия вътре, бе, момче. Много е красива. Чакай, ой. Вътре има нещо за ядене. Мани са, е. Много красива. Гледай да я щупиш да потаси. Айде сега пак да така. Нашия. Така. Трябва да има образование. Висше. Така. Той е живее от яден механик. Добре. Ники. Лазерча. Доволни. Благодаря, Ники. Какво е това? Люката на Нютон. Люлката на Нютон. Чакай сега, Лазаре, да отваряме ли да видим? Не вика. Що бе, на картината ми аз не знам, вие знаете ли за люлката? Безконечно движение. Но никога не съм я виждала. Сега ще видите люката на Нютон. Може ли малко? Не. Бедик. О, то трябва да се се сглоби. Не. Няма да го пипаме, Лазарчо ще се го сглоби. Лазаре, трябва да си учил инженерство, за да го сглобиш човек. Дядо Колета. Той държи бомбони. Громене. С пожелание. Много се разшумя. Лазар подарява на Боби. Какво имаме за Боби? Ники, дайте го изям. Не, айде вече да седнеш, бе. Нещо за гледане. Игра на диск.
Така, за компютъра. Чудесно, компютърна игра. Боби, падаш ли си по тези игри? Добре. Боби си пада по тези игри. Какво искаш сега? Вътре има количка! Николай, прибирай сега, няма да дразниш децата. Ники, дразни На Надето. Сладко е. И това е много яко. Това какво е? Оне сте хотно. Гланц? Тък му няма. Какво нямаше? Глан за устни. И много елегантна звезда. Днеска на коледното парти да дойдеш с този гланц. Добре. Много елегантно. Браво, Боби. Браво, добър вкус. момчето. Браво и на мама специални поздрави. Тя се е потрудила. Надюшка. Аз ще подарявам на цветите. Ти на цветето. Така, айде цвети, излизай да видим какво ще те подаря. Чакай, че ми умаля ръката. Надя, сега така ще стоя. Мога ли? Като слон, Чакай, че и аз не знам как се отваря. като слон. Стъкларски магазин. Чакайте сега да не скъсате. Спокойно. Много сладка турбичка. Чорапчи. Тя е завързанка, мила моя, и трябва да се отвърже, може би. Така че да... Мама я върза. Мама хубаво е вързала, така че да се постараем добре. Кажи на мама, че много успешно е вързала. Така. Ето, Цеци, взимай си нещата сега. Има ли нещо Дай за ядене? Така, стига за ядене. Дръпни се сега да не пречим на хората. Така, балея, дождил, така. Оле, аз го видях това нещо. Кариолка. Кариочка, С нея. пухчета, Пингвинче. пингвинче и гланц. За днес два гланца. От мен ще си го гушкаш ли през нощта? Да. Буклука цвети. Леко документирам. Спомени. Така. Кутия, чудесно. Може да станеш нещо в нея. Как ще си слага бижута? Това е кутия за бижута, чудесна чаша. Идеално. Обайка. Не обикновено може да си слага. Браво. Да ме хареса. Супер. Бижута, чудесно. Това ми е специално. Васито. Ще ти изпратя после клипче. После Теодор си изпрати клипче. Чакай да видим. Свещ. О, яко. Свещник, свещичка. И картичка. Аз подарявам на Христо. Ице, айде ти си наред. Ицето, бицето! Сега, деца, внимавате ли сега? Ице, много бързо. Айде, Ице, Васи ти, чакай, ти на друг подаряваш. Ти дадеш, да. А виж сега, Васи, какво ти подарява на тебе? Оле, дай да видим сега. Може ли подарък? Може. Ице, спокойно. Чашка, харесва ли ти? Да. Защото кажеш не ми харесва, веднага го взимам аз. Харесва му, така. Я да видим. Това лампичка ли е? Светещо човече. Харесва ли ти? Да. Добре, тъкно бях решила, че ще кажеш не. И више Васи колко е мила. И лакомство. Харесва ли? Моля се го изям. Така, Ице, много ти е хубав подарък. Каза ли благодаря на вас? Благодаря, Васи ти казва. Благодаря. Сега, Ице, ти на кой ще подариш? Нас. Заповядай. Така. Яда?
сега Ицето какво е решил да ти подари? Нищо. Какво ще... Така, чакай сега. Чакай спокойничко. Полека. Коледно. Автобусче. Коледно. Автобусче. Колата бе надяга коледно. Виж колко е. Ей, Мерцедес. Насе. Глобусче. Не, това ето ти. Не, то се заглаща е така, госпожа. Добре, така. Аз ви казах, те са вкъщи дебели, може да си ги носиш вместо. Ай, чашка, браво, Ице! Браво! Браво! Много хубав подарък! Браво, Иценка, сядай! Чакай, На Стелин. Наси да подарява на Стела. Стела, заповядай. Няма да я прочете съобщение. Аз подарявам парфюм Николай, айде спри се. на Рефа. Много благодаря. Казах ти, че е хубаво. На Рефан. О май гад, има гола жена на него. Много е хубаво. Благодаря ти много. Какво се тревожи? Да не се разплака? Добре, къде ти е? Сълзички не виждам. За къщи нищо. И картичка. Аз подарявам на Антон. Сега аз ще подаря нещо подобно. Никой друг не може. Едва ли някой друг ще. Няма кой друг. Така, Отвори го няма сам. кой. Отвори го сам. Не сгръбкам хората, бе, обърни се. Бе, не е сгръб към хората, бе. Това е неуважение. Ей, само ей! Антон е подходяща. Тери Прапче, това е любимия автор на съпруга ми, невероятно пише. Значи това е за интелектуалци, действително за невероятни са книгите, запомнете. Тери Прапче. Весели празници. Той има много книги. Повече на английски се четат вкъщи, но Тери Прапче много точно за фантазии и работи. Браво! Много хубав подарък, Стела. Само с ей или ще минеш? Така. Ай, мерси. Така, добре. Някой... Свършихме добре. Продължаваме. Чакайте сега. А къде отиваш сега? И за мен подарък. Боже! Футболна топка. Така. Така, я да видим футбол. Така. Страхотна чанта, браво, точно като... Браво, Апа! Това е предполагам от целия клас. Благодаря. Много готва. Това е от целия клас! Това е голяма торба, която ще може да ми събира всичко. Я да... какво да ви кажа сега? Благодаря ви. Много благодаря. Ние ви благодарим, има защо. Има и дълга дръжка. Чудесно. Чудесно. Колко още? Чакай. Бъркайте в турбата. Бъркайте в турбата. Бъркаме в турбата. И намирате. Чакай сега. Шал, браво. Браво. Знам, че обичаш шало. Обичам шалове и това е пък сега за... утре трябва да се докарам с нови тоалети. Тук с шала и с всичко. чанти. Страхотен е миналогодишния. И ще върви с чантата. И с чанта. Той е избиран така. Да върви с Не, един чанта. е зелен, другия жълт, трето червено. На всичкото отгоре и... Ръкавички. Браво. Страхотни. Страхотни. Много хубави. Ще издокарате много. Утре ще се издокарам, да. Благодаря ви много. Сядайте и аз сега имам за вас изненади. Ей! Добре, към края на клипа сме. Санто мо! Да, наистина, с кокос, аз обожавам кокос. Много е готино, да. Благодаря.
Не спучих, това съм фан. На всички. Да, наистина. Това аз си го купих. Мирише много добре. Съм докарана с всичко. Първи час ще ме ви. Хареса ми как мирише. Харесва ли ти? Аз знам, че вие харесвате такива цветове. Това е шапка от цвет. цвети. Много. Това са така наречените пастерни цветове и са много универсални. Госпожо, относно спиците нещо ми го издава. Картичка, която е леко. Следи се на кръстата в коледната нощ и бъди готова за новогодишния разкош. Супер. Добре, клипчето ще остана супер дълго. Около половин час. Цецето раздава картички, окей. Цеци, искам и аз картичка, само да се знае. Я, може ли да го видя? Добре, хора, това е за да се закарва от Боби. Имаме си бомбони! Оле, любимите ми бомбони! Благодаря ви, госпожа! Карамел! Обичам ви! Карамел! Боже мой, за мен и за нея. За Гергана и за Надежда Атанасова. Сега ще ги отворим. Чакайте. Окей, виждам картичката. Светли празници на всички. Бомбоните. Здрави на пети. Чакайте. Картичката, на която пише: нека магията на святата коледна бъдна вечер, Боже как чета, влезе в дома ви и донесе здраве, мир и благодат от Цвети. Цеци, обичам те! Страхотна е, много е сладка. Сега, чи? Моите честите, аз вече си я прочетах. Много е готина. Няма нужда да ви чете пак. Да. Вижте текста, какво ми е написала. Надя Стайлс, Боже! Тя обожава Надя Стайлс. Карамел! Уникални са. Взимайте по един бомбон, след това ще продължим. Защо ти можеш да кидеш бомбон? За бомбон. Много е вкусно! Падна! Защо? Много съжалявам. Защо? Но не трябваше да си снимаш бомбона. Госпожа, бомбона ми падна! Снимай. Защо да снимам падналия бомбон? Бомбона ми падна! Малко тишина за него. Една минута мълчание за бомбона. Това ми бяха любимите бомбони. Надята ми. И моя падна! Паднал е, няма от земята да го еде. Те са изчезли. Паднал е, тук само че ще го настъпи.